Какво представлява троянският киберкон? Това е програма, свалена и инсталирана на компютър. Тя изглежда безобидна, но в действителност е направена с цел да навреди, да получи административен контрол над устройството, да спре защитната стена и антивирусната програма и да предаде контрола на вашата машина на създателите си. Как се доставя троянският кон? Методите за доставка са разнообразни, като обичайно това става чрез имейл или съобщение с линк и или директно прикачен файл. Свободна за сваляне програма, която ви предлага много безплатни възможности. Линк от интернет търсачка, част от рекламната секция. Пиратски софтуер. Ключове за хакване на програми. Торенти с видеа. Включване на заразена флашка. За какви признаци на троянски кон можете да следите вашия компютър, таблет или телефон? Неочаквани промени или настройки. Неочаквани или внезапни действия и стартиращи се програми или черни прозорци. Работа в период, когато се очаква да е в режим на заспиване. Изключващи се системи за защита, антивирусни, контрол на достъпа на потребителя. Какво можете да направите, за да се защитите и да предпазите информацията? Не оставяйте компютрите и лаптопите включени след приключване на работния ден. Слагайте настройка за заключване на компютрите и лаптопите след определен период от време на неактивност. Внимавайте с инсталиране на софтуер от ненадежни източници. Редовно обновявайте операционните си системи, приложения и софтуер. Не изключвайте самоволно защитните стени на устройството. Внимавайте за фишинг със съмнителни линкове и прикачени файлове за изтегляне. Внимавайте при използване на флашки, както собствените, така и чужди. Използвайте сложни пароли. Използвайте класическото правило за съхранение и архивиране на информацията. 3, 2, 1. На три различни места, на две различни устройства, на поне едно място, не свързано с мрежа. И разбира се, не на последно място, при съмнение, винаги се обръщайте към вашите IT колеги и експерти, които могат да преценят риска и да предприемат съответните мерки. И ако компютрите могат да бъдат хаквани, можем ли да кажем същото и за хората? Тук идва мястото на социалния инженеринг. Социалният инженеринг се възползва от слабостите на човека – психика, навици, емоции, поведение, за да го заблуди и чрез тази заблуда да получи достъп до данни, мрежи и системи или да го накара да реагира по опасен за сигурността на информацията начин. Техниките на социалния инженеринг са много и разнообразни. Примамки, байтинг, търговия със страх, scareware, предистория, претекстинг, лов на шарани, фишинг и други. Запомнете! Всеки един от нас може да попадне на техника, която да го подведе. Затова спазвайте практиката. Спри, провери, питай IT-експерта.